Това е мехлемът, който ми спаси сухата кожа. Използвах го през студените месеци. За 2 седмици абсолютно всичките ми проблеми се решиха. Продължих да си го използвам след това, но лятото в жегата, разбира се изкефих, че вече нямам проблем с кожата и реших, че ще си дам малко почивка. И сега, когато отново ръцете ми се напукаха супер много, си го взех веднага. Ама веднага. Изобщо не се зачудих дори какво да правя. Направо си отидох и си го купих Атопи, защото просто знам от опит, че ще ми помогне. В смисъл няма как. Съставките са нещо невероятно. Буквално синергията на билките прави чудеса, защото в него има активен екстракт Olive Active и не само това. Като цяло има и саликорния, които са двете ключови съставки да решават проблема с типичната кожа толкова бързо и ефективно, защото саликорнията задържа водата в клетката и по този начин не е само да хидратира отгоре, ми направо си задържа водата на клетъчно ниво, а пък активният екстракт Olive Active си представете, че е като светия грал на всичките олеанови и омега-3 масни киселини, които са полезни и се събират в един екстракт. И той се съдържа тук. Заедно с прекрасни билки. Така че да, само това ще ми спаси кожата.